Здравейте всички, аз съм Котошо Кракен и вие гледате как аз ще стана капитан и ще си купя кораб, ама друг път. Дап! Не намерих хубав дед мачки, затова играя в CTF. Тук всички мислят, че са с... О, не, този е Маркено. Да, но от вражеския отбор са с всичките рели. Аре, бе, не мога да те уча. Охо! Едно убийство ми трябва, хора. Ще видите моето красиво звание. Чакай. Той не мога ли да го преца? Йоцо 7 почти успях. О, боже! Той не го видях. Да. Изведнъж някой ми се материалайз назад гърба. Ей, той ще им бъде последната жертва. Ей, как левна само! Мазно! Рекрючет такова. Аре, бе, не ми давате един танк да убия. Що за хора сте? Охо, тук май има един. Не се крий, момче. Аха, ето те. Йоцо 7, не го убивайте! Аре, бе, дайте го на мен. О, ще чакам да се мат... О, ето там има един. Охо, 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 умираш. Ааа, мразя ги, когато бягат тези женички. Хайде, де. Хайде, някой да се материализира. Абе, не ме бутай, бе. Къде са тея? О, Аднан. Аднан е в битката. Харе, бе, някой да ми дойде. Харе да ми дойде някой, спри да ме буташ, бе. Глупа вър... Ау! Аднан. Здрасти, Аднан. Сега ще видиш моята звънка. Не ме бутай, не мога да го оцеля. Ей, значи, бе. Не стигай, че съм баннат за един ден, да. Хора, баннаха ме за един ден. Защото един дето много ме ядосваше. В публичния чат ме викаше. Аз съм се оправил, аз му казах, че... Не му вярвам, че е станал по-добър човек. И му казах да мре в кофи и ме баннаха за един ден, но в 10 часа днес този бан ще мине. Йоцо 7 ще ме убият! Йоцо 7! Аре, бе! Един танк и не мога да го убия. Изберете си кой да убиете. Хей, Аднан, искаш ли ти да си моята последна жертва? Не? Къде си? Аднан! О, ето го там! Здрасти, Аднан! Опа! Идвам при теб, Софиянец! Hello, Аднан! How are you? You are going to die! Йоцо 7! О, боже, ядосвам се! Ааа! Добре! Хайде, де! Един! Оооо, ядосвам се ужасно много. Ела тук, Аднан! Не! Защо го уби? Ей, сега гледайте, хора! Уху! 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 Аз съм супер! Йее! Аднан ми завижда! Ое, оне, оне! Не, че искам да ми завижда, но се... Само казвам. Не ми, да, хора, това беше от мен, Котошо Кракен, харесайте, абонирайте се за още, абонирайте се за Калян 289, за RCA, Studio Games и на така нататък и чао!